Видях го и помислих за теб. Това беше грешното изречение на първото ми гадже. Бях на 16, той на 18 и звъни ми много възбудено и каза: Наталия, намерил съм ти уникален подарък. Видях го и помислих за теб. Аз се счупих мозъка. Мислех какво ли той ще донесе. Една изящна рокля, едно преживяване, едно нещо специално, подарък от GiftTube. И какво той ми донесъл? Кактус. Огромен, мощен, силен кактус. И аз поглеждам кактуса и го питам: слушай, в какво място това прилича на мен, кактус? И той каза: като теб, остра. Казвам: остър ум, остър поглед. И той: не, остър език. Не започна да уточнявам в какво точно място беше остър езика ми, но това беше, видяхме и помисли за кактус. Аз предпочитам да мисля за GiftTube, да ми подари преживяване, което наистина би ми харесала и бих ги приложила за себе си. Мъже, мислите за жени с GiftTube. Имате доста по-голям шанс, че тя сама ще се избере правилния подарък.